Украинските военновъздушни сили са свалили 17 от 18-те дрона Шахет, изстреляни над 4 региона по време на среднощната атака на Русия. Това съобщиха от украинската армия. Военните са свалили 8 дрона над южната област Николаев, като областният управител не съобщи за щети. Военните са свалили 8 дрона над Николаев, като областният управител не съобщи за щети. Безпилотни самолети бяха унищожени и над областите Запорожие и Херсон. Руските сили са използвали и две балистични ракети Искандер-М за атака на Днепропетровска област. Не бяха предоставени незабавно подробности за щетите от ракетната атака. Нападението на Русия е предизвикало пожар в инфраструктурен обект в Хмелницка област, където е бил свален един дрон. Това заяви областният управител Сергей Турин. Службите за спешна помощ са работили по потушаването на пожара, като местните власти не съобщават за жертви. В резултат на нападението е избухнал пожар в инфраструктурен обект в едно от населените места на региона. Всички съответни служби работят. Никой не е пострадал или загинал. Междувременно, украински безпилотен самолет подпали петролната рафинерия Новошахтинск в Ростов-на-Дон, Южна Русия и я принуди да спре работа. Това съобщи областният управител. Заводът се счита за една от най-важните петролни рафинерии в Южна Русия. Разположен на около 10 км източно от границата, той неколкократно е бил обект на украински нападения. Друг удар, отново с дрон на руска територия през нощта, унищожи резервуар за петрол в складова база в Стари Оскол. Украина претърпява редовни атаки срещу енергийните си системи, но нанася ответни удари по обекти на Москва, както в отговор, така и за да възпрепятства руските военни усилия.